Маймо, колко години си ровам? Коя година си? Коя година си? Колко години си ро? 85 ли? Кай му ти кола си? 7 години споменачко е, посерко еди. Питах си. 85 колко има? 7 години има ли? Ти ки ми кажеш на мен. Се там минаме. И аз математикът посерам тега, бе. Да. Сега той, сега да кажа. Маймуне, Постави му нещо, постави нещо. кет посерам. Ма дали ке ми го набутиш или ке ти го набутам? На математика не знам. Ела, дали ке ми го набутиш или ке ти го набутам? На това не знам. На това не знам. Дали ке ми го набутиш или ке ти го набутам? На математика, ако не та посерам, ако не та посерам, ясте. 5 е 2. Да, ти математичар, бе. Абе, те посерам, бе. Сега ти кажем една. Ето, праците. 326 поделено с 725. Не. Що се смеете? Не бе, тук посерам. Ела бе, ела. Що се смеете? Аз ти казвам колко е, ай. Чекай. С X 0. Аха. Фиксни делено на кратце. На X па на делено с 263. Пак кажем. Найс. На баба. На баба ти пуската 15. Да не изпади, Ай, израчуни ти колко. да не изпади 236. 15 е, бе. На, курма грешки. Толкова е. И аз каза, че Ай, новак, кажа пак, кажа пак. бате, и аз каза, че новак,